Бил си на бригада в Америка миналото лято. Плащал си данъци на тяхното правителство. А знаеш ли, че можеш да получиш парите си обратно? Изгледай това видео, ако не знаеш как. И също така остани, за да видиш коя от водещите агенции в България се опита да ме скамне, като твърдяха, че дължа $800 на американското правителство. Остани, за да разбереш коя. Здравейте и добре дошли в моето видео. Казвам се Наталия и днес ще ви говоря за данъци. Моят профил е предимно насочен към помощ на J1 студентите, хората, които искат да прекарат лятото на бригада в Щатите. Също така смятам да започна да качвам и видеа от тук, тъй като живея в Щатите и мога да споделя неща, които биха били интересни на вас. И така, започваме. Ако гледаш това видео, то значи ти вече си бил на бригада и знаеш, че това лято си плащал данъци. Само да вметна, че може би в това видео данъци ще наричам такси, тъй като данък на английски е такс, съответно tax return, удържали сте такси, да. И на всеки пейчек, ако си забелязал, на края на калкулацията има колко ти е било бруто, след това колко си платил федерален данък и колко си платил щатски данък. Тъй като всеки щат има различна ставка. Данъците в различните щати са различни. Някои плащат по-високи. Доколкото знам, мисля, че най-високият данък върху доходите е в Калифорния, но това не е много популярен щат за студентите. Сега, в този период, в който качвам видеото, края на януари до края на февруари, всеки работодател е длъжен да предостави на своите служители W2 form. Това представлява нещо като документ, който показва този служител колко пари е изкарал бруто при теб, колко са били ставките, колко пари е платил за данъци, федерални и щатски, и този документ се използва за подаване на данъчна декларация. Tax return. Има няколко начина, по които студентите могат да възстановят данъците си, като аз ще ви кажа начините, с които аз съм запозната. Така, може да попиташ в агенцията си, с която си пътувал. Аз първата година пътувах с Use It Colors, относно възстановяването на данъците с Use It Colors. Аз бях чувала много лоши неща и знаех, че Use It Colors имат практика да изискват допълнителни пари от своите студенти. Не знам как те подават данъците, как го правят, как калкулират, но аз когато отидох да попитам за някаква груба калкулация, служителката в офиса ми каза, че аз, която съм платила над $3000 данъци през лятото, ще трябва да платя още $800. За мен това беше нелепо и аз отказах да си възстановявам данъците с Use It Colors. Те ми казаха много лоши неща от среща и се разделихме по живо по здраво, отидох да питам другаде. Така, бях чела за Verde Tax във Facebook групата онлайн. Имам познати, които са използвали Verde Tax и бяха казали прилични неща за тях, че се справят, че ти превеждат парите в българска сметка, не е нужно да имаш активна американска такава, който е плюс, искам да отбележа. Също така Verde Tax имат офис в България, в град Габрово. И работят с множество агенции. Агенцията, с която аз пътувах, е Fletcher Lind и отидох просто при агента си в Fletcher Lind и го попитах за връщане на данъците. Съответно, аз му предоставих моите W2 форми, защото, както знаете, студентите имат множество работи и от всеки работодател трябва да изискате вашата W2 форма, за да може да си получите данъците. Така предоставих му всичко и от моя страна нищо повече не се изискваше, само W2 формите. Агентът изготви моя акаунт, подаде за мен документите, вие си мислите до тук всичко страхотно, но така, това лято аз получавам вече като известие от Verde Tax, че те са обработили моя tax return и че мога да си получа парите в сметката. Трябва да ги изтегля от техния сайт. И какво да видя? На мен ми са върнали само $200. Съответно, нали, ти плащаш такса и на Verde Tax. Те взимат тази такса от парите, които на теб ти възстановява американското правителство. И да, за мен останаха $250, което беше нелепо, тъй като съм платила над $3000 общо. Малко да превъртим напред историята. Сега, 2024, W2 формите за 2024 са готови и с моят съпруг трябваше да подадем данъците си заедно, тъй като когато имаме случен брак, ние трябва да подадем заедно. Той е американец, американски гражданин
и съответно ние решихме да подадем чрез TurboTax тук в Щатите, но на мен просто ми изискват, тъй като преди това съм била плащала данъци предни години, да предоставя AGI, Adjusted Gross Income, от предния ми tax return и така започна моето ходене по мъките с VerdeTax. Една седмица 5 души в България се опитваха да се свържат с техния клиентски номер, никакъв резултат. Аз им написах над 20 имейла, никакъв резултат. И в един слънчев ден, вчера, те най-накрая решиха да ми върнат отговор, който стоеше в едно изречение. Един ред, дори не е било едно изречение, няколко реда, един ред. Това е. Просто customer сервиса им не става за нищо. Аз установих по полезен начин, че това съм получила само $200, защото те са подали грешно моите данни и като цяло имайте предвид, лесно е с VerdeTax, но няма да получите максимално качествен резултат от среща. Така, аз не получих това, което ми се полага. Няма значение, тези пари никога не са били в ръцете ми, затова не ги жаля толкова много, тъй като никога не си ги виждал тези пари, не ги смяташ за твои. Макар че са. Няма значение. Така, аз смятам, че в България има пропаганда против TurboTax. Да, знам, че това е платформа за възстановяване на данъците само за американски граждани, но пък познавам много студенти, J1 студенти, които са използвали TurboTax, възстановявали си над $1000 и не са имали проблем да кандидатства за следващата бригада. На мен от всякъде ми казваха, ако си върнеш данъците с TurboTax, няма да ти дадат виза. За мен това са само митове. И още нещо. Знам за SprintTax. Знам за съществуването на SprintTax, но никога не съм ги използвала. Чувала съм добри неща за тях и не знам. Прочетете повече информация в Facebook групата, попитайте за мнение. Аз ви споделям моят личен опит. Също така в тази същата група съм срещала и Tax Advice. Не мога да дам обратна връзка за тези двете, тъй като не съм ги използвала. За мен TurboTax вършат работата и са безплатни. Така, съответно, не мога да ви дам обратна връзка за Tax Advice и SprintTax. Доколкото знам, SprintTax е легално за J1 студенти. Ако се притесняват от TurboTax, просто попитайте. Мисля, че би трябвало вече да има постове в Facebook групата Work and Travel Bulgaria. Проверете там и попитайте за обратна връзка за SprintTax и Tax Advice, но от моят опит аз не бих възстановила данъци с USIT Colors. Преди да комитнете към някоя агенция за връщане на данъци или някоя фирма, попитайте ги да ви направят една груба калкулация, защото те предлагат такава услуга, калкулация колко пари биха ви върнали потенциално и просто питайте в няколко различни и изберете това, което ще работи най-добре за вас. И така, аз смятам, че TurboTax е много подценен в България. Има някаква пропаганда, тъй като фирмички като VerdeTax няма да събират своите главозамайващи такси, тъй като моят tax return беше около $300, те ми удържаха $100. Това е 33% или там математиката не ми е любим предмет и не ми е много силна, но да, може да направите сметка от $300, $100 ми удържаха. Защо? На каква основа? Каква ви е базата? Вие сте ми подали грешно документите. Да, за това стигнах до извода, че ако направиш нещо сам за себе си, то ще бъде много по-качествено, отколкото ако разчиташ някой друг да го свърши за теб. Така. Ето я и Пухи сега при нас, защото тя няма търпение да излезне и няма търпение да ви каже чао. Надявам се да ви бъде полезна. Ще се много скъсно. Пухи! Така, здравейте! Правилно включване малко по-късно отвън. Гледайки видеята, осъзнах, че всъщност направих нещо като кратко обобщение и да ви каза чао като хората, защото тази малката кълпазанка много искаше да излезнем. Така, бих обобщила, че аз данъци не бих възстановявала с USIT Colors. Също така, честно казвам, не бих използвала услугите на VerdeTax, защото техният customer support не струва отделно, че объркаха данъчната ми декларация и ми възстановиха много по-малко, отколкото ми се
се полага. Не казвам, че сте откраднали парите, просто не са го направили по правилен начин. И затова не получих достатъчно. Получете от моите грешки и по-скоро проучете Spring Tax и Tax Advice. А относно TurboTax, ако смятате да поемете риска, той си се служава, може да получите по-голяма сума парички. И според мен това ви беше последната бригада и не възнамерявате да ходите отново. Просто използвайте ги и си получете възможно най-много пари. Довиждане. Надявам се това да е било достатъчно, но ако все пак имате други въпроси, ще съм радостна да ви помогна. Довиждане.